Честито за начало първо, честита нова година на всички. Пожелавам ви най-вече здраве, защото без него общо взето нищо друго не е постижимо. Чувствам се доста добре, отпочинах така, смея твърдя, доста приятно и се готвим за новия сезон. Надявам се да направим една хубава подготовка и с нея да покажем, че за първи път сме най-добри отбор в България. Има ли интерес от чуждестранни отбори към теб? Той въпрос трябва да го насочите към моя мениджър и към президента на клуба. Аз съм човек, който иска да е последния, който да получи такава информация. Това, че няма да имате мачове в Европа, ще ви позволи да се концентрирате повече върху вътрешното първенство и преодолима ли разликата с ПСВ? Да, абсолютно преодолима е. Особено след като влезнем в плей-офи. Смятам, че има доста мачове, в които и ние, както и нашите съперници, загубят точки. Като цяло тези точки изобщо не притесняват специално мен. Изобщо не е лесно, ако трябва да съм честен, но като цяло ние трябва да си вършим работата и най-важното за нас е да побеждаваме, защото знаем, че един хубав коефициент, който сме направили до сега, при едно второ място евентуално разваля всичко, което сме направили за тези години.